Мале, какво беше това, бе? Чудо, бе. Аре, бе, тапак. Бе, бегай от тук, бе. Тапак. Днеска ще минаваме цялата игра. Пожелайте ми късмет. Аре, бе, стига с вашите глупости. Заради вас паднах. Нема ти купувам какви си смашна снимка. Това ме носи на главата си лайно. Махай се да не съм те видела. Махай се от главата ми, бе. Защо е така играта, бе? Беше ми бута така. Лети там миските, като абе, пак натиснах червеното, бе. Леле, каква съм шматка? Не, ще игра на друга игра. Аре да заради, че ще поудея. А така. Какво? Леле, ще поудея. Лале, мала. Какво? Чакайте, хора. Вижте какво има тук. Какво е това? Не знам какво е. Аз хора искам да получа някой от героите, ама не мога. Защо искам? Какъв е този бутон? Аз съм без пари, така че няма нужда да го натискам. Хора, това съм не знам защо се плаща, но със сигурно се плаща. Раба, жено. Тъпа. Що тъпа? Зомби такова. Ще ме пребиеш? Аз ще пребия, да. Овца. Добре, аз успях. Въобще не съм успяла до сега, като съм играла Roblox. Тук старай белой. Хора, аз паднах. Пак пробвам. Да не паднем. Добре, успях. Все още нямаме нито едно от тези. Трябва да получим се някого. Добре, това поне дойде само. Въобще не съм знала за тази игра. Добре. Стига неща, бе. Това чудо, я да видя. Здрасти, Пикло. Нощности. Абе, нощта ли е, бе? Абе, вие защо не си лягате, бе? Бебета мръсни. Леле, ще подея. Жълто, зелено бебе, въобще не съм виждал. Абе, искам да скоча там. Тази не съм успяла да това много. Не мога ли да отида на там? Не. Трябва да отида пак ли там да е скучно е, тъпо е. Просто трябва да минаваш. Пиклю такъв. Смире, бе. Уа. Фу. Мръсно, бебе. Бе, къв сте ти, бе, големе? Чича. Чичка. Ще кажа аз на тебе, олегофрен. Абе, аз да не падна тук, бе. Не, бе! Бате, какво беше това, бе, братле? Мама! Все още не съм получила никой. Защо, бе? Не искам да скачам. Ма се твоите глупости, бе! Махай се. Трябва да... Бе, паднах. Бе, вие грешачи ли сте? Какво сте го направили толкова трудно? Няма да скача. Не искам. Аз просто няма. Аз просто ще вървя. На къде да ходим? Хора, аз въобще не знам тая игра. Сериозно ли тук сега сме с кучетата? Това е баш. Давай. Каза за Бургас. Номер! Добре, това куче вече върви. Не, ме хвастай.
Бе, това куче с 3 глави, бе. Леле, то ми изкара акъла. Как ще скоча до там? Няма ли нещо? Братле, аз не съм доближила това да още. Те вие луди ли сте, бе? Аз така да умирам от нищото. Просто вие сте луди. Нема как. Абсурд. Ката жълта, бе. Оф. Това бутон трябва ли го натиска? Добре. Значи трябва. Оф. Това е гати играта, бе. Много смешно. Така, знам къде е, братле. Просто знам. Що се затвори? Не може да е гръмна стара ракета. Абе, бош. Бе! Абе, ти нормален ли си, бе? Как това се отвори? Какво ги учите тук? Я може ли и аз да чуя? Сериозно ли ме убихте и аз да не участвам? Ганяри! Братче ми... Ура! Както... ще падна, бе! Оф! Пи-пи-пи! Арчупка! Какво правите тук, бе, лайна? Чулче, къде се учи? Мале, какво беше това, бе? Чудо, бе! Мама. Я. Ще ми изкараш ангелите. Ха-ха-ха. Не трябва да целя папа. Екач. Чунчанк. Пътек. Така. Махай се. Също държа. Също твоите грозни патета тъпи. Па. Не ми трябва скок, Те тъпи скокове. Защото в миналата игра умрех. Ама това не съм снимал видео, защото е макс скучно. Братле, сериозно ли умрях, бе? Бе, това е чудо, братле. Какво е това? Когато искам го взема. Не мога. Жалко. Бе, ще падня, бе, дебре. Бе. Хора, бе! Абе, не мога, казвам ви, помогнете ми. Това се раздоли града. Добре, искам да взема някой от тия. Разгире. Имам поне един. Добре. Ето. Тра-ла-ла-ла. Тра-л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 а. Уи. Аз съм вече голям. Аз ще умра. Не, аз нямам нищо. Мъчите. Не! Искам да получа нещо, бе. Това е проблем. Аз не. Къде ме цяла пистолет? Мама! Помощ! Няма да играя, бе!